अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। मुसलमानों में в мусулманите एक तबका от мусулманите има една група, जो която उलमा е от тези хора, които мислят за себе си, че те са религиозни, но те създават раздор и след тях, без да мислят, има хора, които са против джамат Ахмедия. Има и хора, много голяма група от хората е така, които въобще не разбират религия. ईद की नमाज पढ़ने वाले हैं Те само правят байрам молитва или някога много редко може да правят джума намаз. От тях има и такива, които въпреки че в религия некакъв казва, че в религия има наказание или те, които от себе си казват, че страхуват, че от наказанието на религия или но има и такива, има от тях една група, който не има няма знание от религия толкова много, но има също желание, че от чуждите, които има обвинение срещу ислама или лоши думи или обиди от чуждите вяри, на тях трябва да бъде даден отговор за това на техното. Те желаят, че всичките исламски групи да бъдат единни и да дават отговор на Даджал, на Антихрист и на враговете на ислама. Пакистан и Хиндустан, които хора живеят мусулмани, и други мусулманските държави, тези хора, които живеят, от тях че от ислам те, които искат само да познаят исламска религия само от името на ислама, и така също на джамат Ахмедия има това обвинение на различни време дават въпрос, че малко ли са групи в ислама, че вие още една група сте създали,
На нас ни казва, че ако вие сте добри към ислама, тогава на мусулманите да освободете от различни групи или от сектите. Най-първо, аз, които дават такива въпроси, аз съм благодарен на тези хора, които дават такива въпроси, че най-първо те на нас ни мислят една група от мусулманите, те ни мислят, те ни вярват, че ние сме мусулмани, без да мислят, те на нас не ни казват, че ние сме неверници. Такива хора аз искам моба да давам, че Аллах Таала на мусулманския народ чрез своя милост, чрез предсказанието на Хазрат Мухаммад салалам и чрез обещанието на Аллах Таала е изпратил на обещания Месия и Махди на Хазрат Мирза Гулам Ахмад Сахиб Кадиани е изпратил само заради това, че тези групи или секти да бъдат да свършат и те да бъдат под една ръка. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, те, които поздрав от Хазрат Мухаммад салалам са дали на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, те от различни фирки, от различни групи, от различни секти са влезнали в джамат Ахмедия и заради това са дошли, че те да бъдат единни и да изпълняват исламските обичаи, исламското учение. Затова са влезнали в джамат Ахмедия. Аллах Таала чрез своя милост отворили техните очи и така те от различни групи или от секти са отказали са и са влезнали в един джамаат, за който Хазрат Мухаммад салалам е казал, че той ще бъде справедлив и че тези, които лоши традиции или обичаи или бидети са влезнали в различните секти или групи в исламска религия, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дошъл да почиства тези неща и да показва истинския ислам, който Аллах Таала е създал на Хазрат Мухаммад салалам, че хора това да вярват и това да изпълняват чисто исламското учение. Това е Месия от Аллах Таала и Махди от Аллах Таала и изпратеник от Аллах Таала. Затова Аллах Таала изпратил, че джамат Ахмедия, която вярвала на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, на всеки един човек, който казва ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах, джамат Ахмедия на него вярва, че той е мусулманин. За всеки един мусулманин, който на себе си казале, че аз съм мусулманин, то достатъчно е той само да рецитира Коран, ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах, да вярва, и това е чрез хадиса, чрез версията на Хазрат Мухаммад салалам. Но всеки един група или секта, който гледаме от исламска, всеки един на друг казва, всеки един на друг казале, че той еди кое група или секта са неверници. Затова аз на тях казвам, които са казали, че исламска религия е вече разделена от няколко фирки или групи или секти. Така също тези хора са казали, че джамат Ахмедия е още една фирка или група е създадена. Това дала е това, само заради това е, че джамат Ахмедия само това е създадена, че тези групи или секти вече трябва да свършат. Ако гледаме на тези групи литература, тогава ще гледате срещу един са писали, но джамат Ахмедия, ако литература ще гледате, това само има защита и уважение към ислама. Или това в джамат Ахмедия литература, това е, че моба е дадено, че трябва да спасете от себе си от обвиненията на хора или да грижите за исламска религия. Или това ще гледате в джамат Ахмедия литература, че права за човечество и права за Аллах, какво трябва да праваме, как трябва да грижиме за тези права. Или това ще гледате в Ахмедия джамат литература, че в света да има обичта, любезността и братство, какво трябва да праваме ние.
и как трябва да изгасиме пламъци от омраза и от жестокост от света, или това ще гледате, срещате в литература на Ахмадия джамаат, че Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям последователи с какво ниво са били, и всеки един от тях е бил блестяща звезда. Всеки един има на своето ниво и своето дередже. За джамаате Ахмадия литература това прекрасни неща ще срещате. Не, че както съм казала, че всяка една секта или група като планини са писали в своите книги огромна литература срещу един на друг, че еди кой е такъв и обиди и обвинение срещу един. Това, което последно аз съм казал, че последователи на Хазрат Мухаммад салам какво ниво са или колко са велики, това нещо, ако да гледате, тогава ислам има две голями групи. И после има различни секти или групи срещу тях, шиите и Ехле Суннат също. И на двете групи, шия и сунните, с прекалено и с жестокост са приели и не са сърмували, че да обвиняват или да обиждат на последователите на Хазрат Мухаммад салам. Тези последователи началото на исламско време, те са дали много голями жертви и заради един към друг омраза, те един на друг казват, че те не са вярващи, те са неверници, и не само са казали, даже продължавали да казват, ако един казале за прекалено много голямо место дале на някой последовател, тогава другия опитвале, че на негово място или нивото да бъде по-ниско, и той другия дале отговор още по-грозен и по-жесток. И в тези двете групи после пак има още разделени групи, както съм казал. И в тези групи още има един различен раздор. Значи личи, че на техния селта, наузбилла мин залик, Аллах да ни прости, че исламска религия е като жестока религия и да казва на хората, че вие не сте вярващи, или да създаде раздор в света. Така от техната вяра личи. Но както аз съм преди малко съм казал, че джамаате Ахмадия целта е много прекрасна целта, че да показва истинското лице на ислама, истинското учение на ислама. Затова на джамаате Ахмадия да не мислите, че джамаате Ахмадия е като такива групи, или да мислите това ще бъде жестоко към джамаате Ахмадия. Сега ние минаваме от Мухаррам месец, който исламския първия месец е, мусулманските месеци първия месец е, и който държави има сунни и шиите, и къде има и техното население повече, там ние в Мухаррам месец от двете страни ние гледаме загуба, от духовна загуба, от душата загуба и от вярата загуба. И от държавата загуба, може да е Пакистан, или може да е Ирак, или може да е някой друга мусулманска държава. Всекъде ние това гледаме в Мухаррам месец, има някакъв раздор, има някои хора са убити, някои хора са наранени. Сега вече всеки ден това е редовно, но в Мухаррам месец най-вече случва такива грозни неща. Както аз съм казал преди малко, че тези хора са казали срещу един на друг, че еди кой е наверник, еди кой е неверник, еди кой е недобър мусулман, или кой не е добър мусулман. И толкова много обиди и псувния има срещу един на друг. Аз не искам тук да споменавам това. Днес само ние ще истинските думи, истинското учение, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на халифите, Хулфай Рашидин и за последователите на Хазрат Мухаммад салам, искам да ви обясня, от който лечи, че колко прекрасен начин Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, махнале причината на раздор. Когато аз съм събрал този материал, тогава това са стотици примери и доказателства.
но сега много малко, кратко време има. Аз някой от тях ще представям пред вас. В джамате Ахмадия, в различни групи, хора, които са влезнали в джамате Ахмадия и са правили бейт, още не са възпитани и добър начин. И за тях е много задължително, че те да слушат тези откази от Хазрат Мухаммад, от обещания Месия литература, или за тези хора, които аз казвам, че някога са гледали МТА или някога са слушали хутбето. В техните пред тях има един въпрос, че джамате Ахмадия също е една група, който е като от другите групи. За тях аз искам да представям за Хазрат Масих Мауд алейхиссалам различни от различни книги, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писали в различни книги, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на различни групи да събере под една ръка, за това е дошъл и за всекакъв зло той да причиства на тях. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам обещания Месия, самия Аллах Таала е казале, че ти да събереш под една ръка на хора, на всички мусулмани да събереш на една ръка. Аллах Таала е казале на всичките мусулмани в света, които са където и да живеят, да бъдат под една ръка, да бъдат един. И затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалам само е дошъл да тези групи да изчезнат и всички да бъдат една група. И както аз съм казал преди малко, че няколко от книгите материал ще представям пред вас. Най-първо на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам един абзац от книгата, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писале, че който ще върви, който следи пример на Хулфай Рашидин, значи на халифите на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Той е писале, че аз само това знам, че този човек не може, никой човек не може да бъде момин, значи вярващи мусулманин, докато той е на Хазрат Абу Бакър, на Хазрат Усман, Хазрат Умар, Хазрат Али, да не следи на техните примери. Те не обичаха на света, те дали са на своя живот по пътя на Аллах Таала. Хулфай Рашидин, значи халифите на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Още едно място, Хазрат Серул Халафа, една книга на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на страница 328 страница. Страници за това ви казвам, че това е арабска книга и тези арабски, които хора са, те да лесен начин да превеждат, защото Хазрат Масих Мауд алейхиссалам език, ако истинския начин директно да разберат езика, тогава преводачите тогава не може да стигнат на това ниво. Може те са арабски хора, както Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писали арабска книга. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писали, че вкълна се в името на Аллах, че тези халифи, велики халифи и святи халифи, те са тези хора, които на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям да помагат и не са колебаели, че да получат смъртта или пред очите да гледат смъртта, и на своето деца и на своето семейство са разделили заради само обичта на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Те са приели бойкот заради ислама. Те са били тъжни и те са били измъчени на техните но все пак хора не са гледали техните жертви. Те въобще не са грижили за своя удобство. И как може да мислите, че тези хора са били жестоки или лоши хора, или те са създали раздор, или те са пролели кръвта? Те само са интересували за живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и в обичта. Те са потънали в обичта на Аллах Таала и на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям.
Те са тези хора са били अपना सब कुछ कुर्बान कर всичко са жертвили в името на Аллах Таала и в името на Хазрат Мухаммад саллаллаху и в името на Ислама и на себе си са забравили че те какви хора са. После същата книга на страница 355 страница Хазрат Масих Мауд алейхи салам е писал, че за Хазрат Абу Бакър разияллаху таала анху, че Хазрат Абу Бакър имаше много набожен, много любезен и много приятен и скромен човек е биле, въпреки че той е биле богат човек. Той е биле много милостив човек също и той е от светлината на своето лице хора познаваха на него и с Хазрат Мухаммад саллаллаху имаше много пряка връзка. И за неговата душа е била една душа с Хазрат Мухаммад саллаллаху и негова душа е била пълна с милостта на Аллах Таала и Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям той е получил цялата мъдростта от Хазрат Мухаммад саллаллаху и той имаше много знания от Корана. Той имаше едно скровище от знанието на Корана. Значи той е обичал много различен начин на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Може да казваме, че най-вече той е обичал на Хазрат Мухаммад саллаллаху, когато имаше нужда на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Тогава той всичките близки връзки е забравиле и само е станале на Хазрат Мухаммад саллаллаху и всичките своите интереси е забравиле. И на неговият тяло всичките лоши неща, омрази са изчезнали и той само е биле доволен, че Аллах да бъде доволен, пратеник на Аллах да бъде доволен. Наистина обичта на Аллах е тичале в кръвта му и наистина всичките неговите дела, неговите всичките думи са личили от неговия характер. Тогава на него Аллах Таала тогава на него са дали титла Садик, когато той напълно всичко е следиле от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава на него са дали титла на Садик. Хазрат Абу Бакър Садик разияллаху таала анху нивото още Хазрат Масих Мауд алейхи салам е продължавале, че как той е получил това нивото, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям когато дали титлата на Хазрат Абу Бакър за Садик, тогава Аллах Таала най-добре знае, че какви велики неща са били в него. Хазрат Мухаммад саллаллаху това също е казале, че Хазрат Абу Бакър разияллаху таала анху, величието на Хазрат Абу Бакър за това е, че величието е в сърцето на него. Ако дълбоко да мислиме, да гледаме, тогава наистина Хазрат Абу Бакър каквото вяра е показале, това няма друг никъде пример и който човек на всяко едно време ако иска да бъде садик, за него е задължително, че той да следи на Хазрат Абу Бакър разияллаху таала анху, живота на Хазрат Абу Бакър да следи, доколкото е възможно и после да моли и докато той ще следи на живота на Хазрат Абу Бакър и такъв начин да живее, тогава не може да получи титлата на садик или съвършеността на Садик. Сега нямаме време, че да оспорваме. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че аз само едно кратко случка ще ви разказвам и това е, че когато Хазрат Абу Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е претендирал, че аз съм пратеник на Аллах Таала, пророк съм, тогава Хазрат Абу Бакър е отишъл към Шам държава. Тогава той още е биле по пътя, тогава един човек е срещнале и Хазрат Абу Бакър е попитале, че нещо ново има ли в Мека. Както е обикновено, че когато човек връща от пътешествие, ако някой среща на своя гражданин, тогава пита от него, че как е нещо ново има ли там. И той е казале, ново нещо това има, че твоя приятел Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е претендирале, че той е пророк от Аллах Таала. Хазрат Абу Бакър когато е слушале, веднага е казале, че това е истинското
това е истина. Само това от една случка да разберете, че Хазрат Абу Бакър колко е вярвале и как е вярвале на своя приятел, че въобще не искаше да провери, значи и не търсиле чудеса, и защото чудеса този човек търси, който има съмнение или иска, има някакво колебание, и когато човек знае всичко от до и пред него е сел живот, тогава той не търси чудеса. Значи Хазрат Абу Бакър Сидик разиаллаху таала анху още по пътя е вярвале, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е бил пророк на Аллах, и когато той е пристигнале в Мека, тогава отишеле при Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и попитале, че вие сте казали, че вие сте пророк на Аллах. Тогава Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале, да, това е истина. Тогава Хазрат Абу Бакър разиаллаху таала анху е казале, че вие да бъдете свидетел за мен, че аз съм първия вярващ човек на вас. И това е не само било една празна дума, даже той чрез своето дела е показале и до смъртта той е изпълниле своето обещание. И след смъртта той също не е бил разделен от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И как той е показале своето жертви, как е дале жертви за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че един път няколко врагове на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям са гледали, че той е сам, и са нападнали, и на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шията са слагали една кърпа и са дърпали вече кърпа, че искаха да задушат на него. И Хазрат Абу Бакър Сидик разиаллаху таала анху е отишеле и е освободиле от враговете, и толкова са били тези хора на него, че Хазрат Абу Бакър е паднале в безсъзнание. И още едно добро Хазрат Масих Мауд алейхи салам е писале, че така също Хазрат Абу Бакър разиаллаху таала анху от един стих пише, че вама Мухаммад илла расул кад халат мин каблихи расул. Много ясно личи от този стих от Корана, че според него Хазрат Иса алейхи салам, Исус Христос е починале, защото ако това означава, че предишните пророци са починали преди Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям са починали, но някои не са починали до Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, тогава този стих не е вярен стих, защото всички тогава това не може да бъде доказателство. И тогава Хазрат Абу Бакър разиаллаху таала анху не е с този стих. Хазрат Абу Бакър Сидик разиаллаху таала анху, когато на смъртта на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е рецитирале този стих, никой един последовател даже не е казале срещу този стих. Всички са слушали и са мълчили. Значи това личи, че всички са съгласни с Хазрат Абу Бакър разиаллаху таала анху, че всичките пророци преди Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям са починали. Значи Хазрат Абу Бакър разиаллаху таала анху, който има блага, милости към исламския народ, тогава Хазрат Абу Бакър в своето хилафът време е отворили една врата към този доброто за този народ и е правили една здрава ограда. И ако всички сили да бъдат срещу този заграда, тогава не може да съборят. Значи ние молиме, че на Хазрат Абу Бакър Аллах Таала да дава хиляди милости и блага. И още едно голямо раздор Хазрат Абу Бакър радиаллаху таала анху, който е вършиле едно дело. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е писале за това нещо, че Мусаллама е събрале в Аба. Тогава Хазрат Абу Бакър е бил халиф. И какво човек може да представя, че колко трудности е посрещнале,
ako тогава Hazrat Abu Bakr srce da ne je bilo dobro i ako ne je sledile života na Hazrat Muhammad sallam i delata na Hazrat Muhammad sallam, тогава може да бъде в паника и може да бъде притеснен. Но Hazrat Abu Bakr Siddiq разияллаху та'ала анху е бил гост, били под сянката на Hazrat Muhammad sallam, значи той следиле живота на Hazrat Muhammad sallam и делата на Hazrat Muhammad sallam. И сърцето е било пълно с вяра, затова той е бил много храбър и показале постоянността, че след Hazrat Muhammad sallam не може да има друг пример от Hazrat Abu Bakr, освен Hazrat Muhammad sallam. Това е това въпрос, че няма никаква дискусия или спор върху това. Четете историята на това време, тогава каквото Hazrat Abu Bakr е вършиле, тогава ще разберете. Аз истина ви казвам, че Hazrat Abu Bakr разияллаху та'ала анху за исламска религия е бил втория човек за ислама, втория Адам на ислама. И аз истина ви казвам, че ако след Hazrat Muhammad sallam, ако нямаше Hazrat Abu Bakr, тогава исламска религия няма да продължава. Значи Hazrat Abu Bakr е пак създале или е подкрепиле исламска религия и тогава той е тези всички лицемери той е наказале. Затова Аллах Таала е казале в Коран Карим и обещале, че аз на истинския халиф ще създавам мир. И това е избъднало предсказание за Hazrat Abu Bakr разияллаху та'ала анху и небето и земята са били свидетели за това. Това е възхвала за това, че за Садик означава, че да бъде съвършен начин да следи живота на Hazrat Abu Bakr. И после Hazrat Масих Мауд алейхиссалам е писале за Hazrat Umar разияллаху та'ала анху. Казале, че един път Hazrat Umar разияллаху та'ала анху е отишале при Hazrat Muhammad sallam и гледале, че в къщата няма нищо, за никакви неща няма. И той е на една пътека е лежиле и от това е пътека е била от листя и листя, който има като печатени са на върху тялото на Hazrat Muhammad sallam. Hazrat Umar разияллаху та'ала анху е плакале и казале, че царе да живее с всичките удобства и който царе на света, той е да живее такъв начин, че даже и няма легло. И Hazrat Muhammad sallam е казале, че аз не интересувам за това, но това е пример така, че когато един човек да пътувале в много горещина, в пустиня и тогава той е спирале в пътешественик е спирале за малко време под сянката на едно дърво и пак е тръгнале. Значи Hazrat Muhammad sallam е казале, че аз съм дошъл за много кратко време. И така Hazrat Umar разияллаху та'ала анху нивото на, ако знаете, че колко велико ниво е било на Hazrat Umar, че някога на неговото идея Аллах Таала създаваше стиховете и за него има един хадис, че шайтан бяга от далече от Hazrat Umar разияллаху та'ала анху. Значи където има третото това хадис има, че предишните народи имаше хора мухаддас. Ако някой в този народ има мухаддас, тогава е това е Умар. Hazrat Масих Мауд алейхиссалам за Hazrat Umar разияллаху та'ала анху е писале още, че няколко случки са за предсказание, че са избъднали само един път. Ако няколко пъти да избъднат или за някой друг човек да избъднат, както на Hazrat Muhammad саллаллаху алейхи ва саллям предсказание е било, че за Кесро и за Кесра ключовете тези сарет, които са били, Hazrat Muhammad sallam е предсказале, но преди да победят тези две държави, Hazrat Muhammad sallam е починале. Той също не е гледале нето на Кесър власт и нето на Кисра власт, но когато Hazrat Umar време когато са победили тези държави, тогава Hazrat Muhammad саллаллаху алейхи ва саллям, Hazrat Umar разияллаху та'ала анху е бил като образ на Hazrat Muhammad саллаллаху и така като духовен начин.
И така Хазрат Мухаммад саллаллаху ръцето е са казали, че ръцето е на Хазрат Умар разияллаху таала анху. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам още е продължавали да пише за Хазрат Умар, че докато имам следа на имам, ако няма пълно изпълнение към имама, тогава няма спасение от опасността. Защото един човек, който е писал Коран Карим, тогава той е заради светлина, заради нур от небуата, тогава той получаваше видение, когато Хазрат Мухаммад саллаллаху е готов да диктува на него стих, той тогава е мислил, че аз също получавам видение и в мен и между мен и Хазрат Мухаммад саллаллаху какво има разлика. Тогава той е бил унищожен от Аллах Таала и когато са погребали, гроб е хвърлили на него, така също той е мислил, че аз съм много набожен или равен с пророк. Но Хазрат Умар разияллаху таала анху също е получил видение, но той въобще не мислил на себе си велик човек, когато той не искаше да сравнява на себе си с Хазрат Мухаммад саллаллаху. Даже той е казал, че аз съм слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху. И заради тази скромността Аллах Таала на него е избрал за втория халиф. И когато заради това Аллах Таала е бил милостив към Хазрат Умар и Хазрат Умар е бил на ислама втория халиф и като заместник председател на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Още едно място Хазрат Масих Мауд алейхи салам е писал, че моя велик Аллах ми е показал, че Хазрат Умар, Хазрат Абу Бакър, Хазрат Умар и Хазрат Усман радияллаху таала анху, те са били много справедливи хора и набожни хора и святи хора, от тези хора, на които Аллах Таала е дал величие и Аллах Таала е говорил с тях. И една голям джамаат или много голяма група от хора са били свидетели за техния живот. Те само и само заради Аллах Таала, обичта на Аллах Таала, са били далече от своя родина. Те въобще не са мислили, че топло ще бъде или студено ще бъде. Те сте били само интересували за религия и са жертвали за всичко по пътя на Аллах Таала. Не са мислили нето за близките, нето за своето семейство и нето за себе си. Всичко са жертви в името на Аллах Таала. От техния духовност ние получаваме един аромат. От техните дела личи от техния живот. Значи от техния аромат, от техния мирис или от техните дела ние може да опътваме на себе си. Още едно място Хазрат Масих Мауд алейхи салам е писали, че това е задължително, че Хазрат Садик Акбар, значи Хазрат Абу Бакър Садик, Хазрат Умар Фарук разияллаху таала анху, Хазрат Зулнурейн, Хазрат Усман разияллаху таала анху и Хазрат Али Муртаза разияллаху таала анху, всички наистина са били честни в своя религия. Хазрат Абу Бакър разияллаху таала анху, който е втория Адам за исламска религия, така също Хазрат Умар и Хазрат Усман, ако не са били честни в вярата, тогава днес на нас е било трудно, че Коран Карим ние не можеше да доказваме или да увериме на Коран Карим един стих. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е писал за Хазрат Али разияллаху таала анху. Това също е Сирул Хурафа за страница 189. Превод е, това е арабска книга. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че Хазрат Али разияллаху таала анху е бил много набожен и свят човек и той е бил от вождовете и той е бил лъв на Аллах Таала
и той биле млад човек на Аллах Таала, той биле много честен и чисто сърце и храбър човек. Никога не е бягале от битката, може да е срещу него една голяма войска. Той живееле скромен живот и той живееле много скромен живот и е молиле и в молитвите прекарале своя живот и той е грижиле за сираците, за довиците. Той биле първият човек, който е грижиле. И от него личише цялата храбростта в времето на битките и с него също е биле много любезен и много добър човек и разказваше много приятен начин за религия. И той, когато разказваше на хора, в неговите думи влизаха в сърцата на хора и така ръждата на сърцата отдалечаваше от сърцата. И така неговите думи създаваха светлина в сърцата на хора. И който е говориле с него, и той също, който учише от него нещо, този, значи, образовани хора са мислили на себе си срещу него, че не знаят нищо. И той е биле един съвършен човек по пътията на Аллах, и който е отказал от Хазрат Али разияллаху анху, че той е безсрамен човек. Така също общо е говорили Хазрат Масих Мауд алейхиссалам за последователите. Аз пак ви казвам, че това е пример за живота на последователите, че те наистина са вярвали на Хазрат Мухаммад саллаллаху и са показали чрез своето дела, че Аллах, който е невидим и който не се вижда с човешкото око, да, те са гледали чрез своето човешко око. Иначе може да показвате, че какво е било това нещо в тях, че въобще не са притеснили, че оставили са народа, оставили са на държава, оставили са близките, оставили са деца, само и само са уповавали на Аллах Таала и един Аллах са вярвали, и това са показали, че ако да четете история, тогава човек ще учуди, че вяра е само било и само вяра е било, друго нямаше нищо. Иначе срещу светските хора, които са били план или техните опити, това са били много силни, но те не са, но светските хора няма успеха срещу Хазрат Али. На техния брой и техния богатство и техния сила, но нямаше вяра в тях. И заради това, че нямаше вяра в тях, те са били унищожени и не са получили никакъв успех. Но последователите само имаше вяра и силата на вяра, те са били победени, победили всичко. И те са били възпитани от Хазрат Мухаммад саллаллаху и те са били в правия път. И когато Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали, че аз съм дошъл от Аллах Таала, слушали са и веднага са тръгнали с него като аз само ви казвам, че само било това едно, че който една дума те са слушали и са вярвали. Аз пак ви казвам, че вяра е всичко, освен вяра няма нищо. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че тези хора, които на Хазрат Мухаммад саллаллаху или последователи или техните поколения, само е било обичта към Хазрат Мухаммад саллаллаху, както преди малко аз съм разказал, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че това е един стълб от ислама. Че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че аз вярвам, че тези, които набожни хора има и на техните наследници трябва да уважаваме, и на всеки един човек има своето ниво, трябва да уважаваме. Не така трябва да бъде, че прекалено да бъдеме и да прекаляваме във вярата и после сами да обиждаме или да обиждаме на великите пророци. Някой човек да казва, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям
ще получи лек от Хазрат Имам Хусейн. Той наистина прекалиле и обиделе на всичките пророци и на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. После Хазрат Али и с Хазрат Хусейн той свързале на себе си и казале, че аз на Али и с Хусейн имам много силна връзка. И това, който тайна има, само и само повелител на Запад и повелител на Изток знае само най-добър, че аз обичам на Али и на Али синове, и който е враг на Али и на Али синове, аз съм враг на тях. И аз и не е възможно, че аз да бъда далече това, който Аллах Таала ми е показале, и нето аз съм от тези хора, които прекаляват. Това същото от тази книга преводе. И още отвори той това среща с това връзка с Хазрат Али, и той е казале, че наистина тези евреите са прекалили и всеко време те са вредили и са били врагове на пророците. Вижте колко хора са оставили на Хазрат Имам Хусейн разиаллаху таала анху и са били с хиляди хора и стотици хора са били с Ядид, и на този наивен човек те са оставили сам и накрая са убили на него, и после постоянно на този народ имами и на муджаддид и са казали, че те са кафир, неверниците и без вяра. Без брой хора са били страдани от тях. Не само, че на тях са казали неверници, даже те са правили пленници и са обиждали и са убили на тях. Сами тези хора са разказали, че на 14 век Имам Мехди ще идва, или един много голям муджаддид ще бъде роден. И когато на 14 век този муджаддид Имам Мехди е дошъл, тогава само Аллах Таала е кръстил на него име Имам Мехди. Не само Аллах Таала, видението е кръстил на него Имам Мехди. Даже всички тези, които набожни хора и избрани хора са били преди него, те са казали, че негово име трябва да бъде Месия Мауд, и на него са обидели и са измъчвали, и колкото е може на него са измъчвали и с различни начини са използвали, и са казали, че той е лъжлив, и са искали да унищожават на него. Хазрат Месия Мауд алейхи салам е писале още едно място, че аз в касидата, който съм писала Имам Хусейн разиаллаху таала анху, съм писала, или за Хазрат Иса алейхи салам съм писала. Това не е от човешките труд или човешките думи, когато този човек е лош, който срещу вярващите хора дига обвинение. Тези хора, които аз вярвам, че този човек, който срещу пророците говори, той не може да бъде далече от наказанието на Аллах Таала. Аллах Таала веднага хваща на него и наказва. Това е един хадис, че който Аллах Таала е казал, който е на моето вали, значи моето пратеник е враг, аз съм враг на него. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, каквото аз съм писал, това не е от мене, това е от Аллах Таала. Ми е казал да пиша, и думите на Аллах Таала аз пиша. Още едно място Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че вярващите са тези хора, които на техните дела да свидетелствуват срещу техните думи. И те заради Аллах Таала върват по пътя на таква, значи да се боят от Аллах Таала, и всеко едно е свързано с Аллах Таала. Може техния характер, може техните дела, може и техните думи. Всичко те от всичко увеличават само и само да получат удоволствието на Аллах Таала.
Но къде Язид разбрал тези прекрасни неща, защото той бил далече от Аллах Таала, но Хусейн рази Аллах Таала е бил от любимите на Аллах Таала и бил такъв човек, на който Аллах Таала сам пречистил на техните сърца и той бил от хората, на които ще бъдат жители на рая. И Аллах Таала дал на него храбростта и постоянността. И неговия живот за нас много прекрасно опътване. И ние този сърцето да бъде унищожен, който е враг на Хазрат Хусейн рази Аллах Таала анху, и да бъде спасен това сърце, който вярва на Хазрат Хусейн, защото всичко в него има обеща на Аллах Таала, изпълнението на Аллах Таала със съвършен начин, както едно прекрасно огледало, един красив човек гледа на своя образ тези хора. Техните очи не разбират техното величие и техния ценността, само те разбират, които са от тях. Светското око не може да разбере на тях, защото те са далече от това причина било убийството на Хазрат Хусейн, защото света не е познала на него. И ако света обичала на вярата, тогава те ще вярват на Хазрат Хусейн. Значи всичко това, което че Хазрат Хусейн рази Аллах Таала анху, те са обиждали и са убили на Хазрат Хусейн рази Аллах Таала анху, който човек на Хазрат Хусейн или някой от имамите обижда, или някой обида срещу тях свързва и от своя език, тогава той губи своята вяра, защото великия Аллах е враг на този човек, който е враг на неговите който е враг на неговите любими или избрани хора. Значи това е прекрасно и справедливо обяснение. Това е Хазрат Масих Мауд алейхиссалам думи и учението, който е дошъл само, че всичките хора да бъдат под една ръка, и това учение Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е дале, който на това време на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям истинска слуга е, и той е дошъл за учението за любезността и за мир и за братство. Дано Аллах Таала да дава възможност, че хора да разберат това прекрасно учение и да омраза срещу един на друг, да махнат от себе си и с цялото величие да разпространяваме учението на Аллах Таала, учението на Ислама и учението на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям. Дано това месец с мир и с спокойствие да мине и всеки един мусулман да грижи за другия мусулман, спокойствие и мир. Обикновено на мусулманските хора състояние и много молитва да правите, че мусулмани да бъдат спасени от един на друг, да не вредят, и Аллах Таала да на всекакъв начин от лоши неща да спасява ислам и на мусулманския народ, мусулманските държави. Както съм казала, повечето мусулмански хора вътрешния раздор има, вътрешните омрази има и в тях няма никакъв мир и спокойствие. И вместо те да върват напред, те върват назад много бързия начин. Обикновено на света състояние също е много притеснен и също действа това в Европа, също и в Азия, също и в мусулманските държави също. И третото, който е голямо притеснение или проблем, личи, който вече е ясно, че света върви към трета световна война. Аллах Таала да бъде милостив към човечеството и Аллах Таала да дава на човечеството разум и мъдростта. Ние трябва много да молиме и на всекакъв начин предпазни мерки също да вземаме. Аллах Таала да помага на нас. Амин.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.